Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Камелия. Откъде сте? Ми, аз по принцип съм от Самоков. Да. Но съм жена в Долни Луковит. Преди една година съм преглеждал вашето детенце. Да. Какъв проблем имаше? Ими, тя с киста на главичката. Така. Затова дойдохме при вас, но след вашия преглед вие установихте, че е с увеличен черен дроб и жлъчка. Така. И какво стана? Предписахте ни лечение. Ваше лечение, билково лечение. Идвахме след месец. Да, повторили сме. Повторили сме, нали, прегледа. Оказа се, че всичко, нали, е минало и че няма проблеми. Кистата е изчезна? Кистата не. За кистата, нали, и лекари в София, и вие ни казахте, че трябва с операция да се премахне. Да. Но повече кисти не са излизали? Не, не. Не, тя си е само едничка отгоре на главата. Да. И няма проблеми от тогава до сега детето? Няма проблеми. До сега няма. До колко време мина от тогава? Ми, година. Може би година и 2-3 месеца. Около година. Добре, много ти благодаря.